Децата виждат магия, защото я търсят. Кристофър Мур. Здравейте, приятели! Пак е лято и пак сме на море. А това са две от любимите неща на нас, децата. Ей, забравяш за третото, най-любимото. Така ли? И кое е то? Кукления театър! Да! Знаеш ли какво е казал артистът Чарли Чаплин? Какво? Дори само един ден без усмивка и смях си е чиста загуба на време. Ами тогава да не губим време, да започваме! Седми национален куклен фестивал! Дни на куклите 2020 година! Нашите любезни домакини ни посрещат, разбира се, по-морски! Как спържена цаца ли? А, не! Пак ще има рибка, но не каква да е! А златна! Държавен куклен театър Бургас, Рибалят и златната рибка. Телефон 112. Позвони. Театър Весел, Велико Търново. Аз пазител на живота съм. В играта ръководя, конструирам правилата. Спазвам правила и знаци за движение. И на вас предавам своето умение. Ако някъде запалиш се пожар, аз и ти и той об топ. Кошмар, ще спасяваме природата за час. Господи пазител, той съм аз. Аз душата. Фундация за родопите, село Бостина. Та той цял живот не погледна по-далеч от носа си. Отвъд себе си. Отвъд физическия себе си. Дори не помисли за това. Пете Аллах, не знаю, беше ли и не се сме до края днес. Лече, Бубо, лече. Театър Хамелеон, Пловдив. Санка, театър Ако, София. До сватба гане ни сме двама, веселба голяма. Вълната сопрани чака, песни, танци, брака. До сватба гане ни сме двама, веселба голяма. Вълната сопрани.
ни чака. Към гроздето вървим и гладът ще победим. Приятели сме най-добри и в радост и беди. Неродена мома. Театър АКО, София. Ама тук наистина всички деца са щастливи. Ами да, това всеки го знае. Кой всеки? Ами как кой? Оскар Уайлд. Той е казал: най-добрият начин да направите детето добро е да го зарадвате. Винаги съм чувал, че децата са весели хора. Те само знаят да се смеят и да играят от сутрин до вечер. Джани Рудари. Възрастните никога нищо не разбират сами, а за децата е уморително все да им обясняват и обясняват. Антуан дю Сент Екзюпери. Като опитваме да научим децата всичко за живота, те ни учат какво всъщност е той. Ангела Швинт. Смехът е сериозно нещо. Джак Перлок. Ако носиш детството със себе си, никога няма да остарееш. Том Стопърт. Едно от най-късметлийските неща, които могат да ти се случат, според мен, е да имаш щастливо детство. Агата Кристи. Никога не бива да забравяме, че театралната сцена служи за всенародно училище. Карло Гоци. Всичко вълшебно се случва между юни и август. Джени Хан. Че готово ли си за път? Ей, как ми отговаря! Хайде сега, завърти се! Разбойническа история. Театър Мале-Мале, София. Завърти се! О, няма да се занимавам с теб! И... Шарф! Браво, готово ли? А така, а сега ти! Сливи за смет. Фундация за родопите, село Бостона. Театър Весел, Велико Търново.
Янко Митев, Хасково. Всяко нещо има цвят, за художника деца няма строги правила. Слънчето с розовите уши. Театър ММ, София. Балан като слон. Театър Мале-Мале, София. Трио Бургас. Са артисти. Въпросът е как да останат артисти, когато пораснат. Това го е казал Пабло Пикасо. Ех, Пабло, Пабло, май доста си попораснал. Не знаеш ли, че този, който играе куклен театър, остава артист завинаги! Е, ама това ли беше? Ех, тези 7 дни с театъра и куклите ми минаха като един миг. Хей, не плачи, защото е свършило. Усмихни се, защото е станало. Габриел Гарсия Маркес. До скоро!